Здравейте отново. И днес ще отидем митика дънджена Freefall, като сме Хорда и нямаме друг герой. За първ път играем Хорда, не сме ходили там, обоснали сме си героя. И как да стигнем до Freefall-а. От Валдракен порталчето ловиме. Идваме в Оргимар. От тук идваме към Цепелина. Трябва да панем Цепелинчето. Ето тук за Stranglethorn Valley. Ах, изпуснахме го може би. Или ще го пресрещнем ето там. Да но имаме късмет да го пресрещнем, да го не чакаме. Добре, пресрещнахме го, може би. Добре, фанахме го. Добре, фанахме го. Супер якия късмет. Не трябваше да чакам. От тук. Идваме тук. От Оргимар се лови Цепелина ето тук. Ето тук е мястото на Цепелина от Оргимар. То си пише и отиваме към Stormwind. Сега, ще отнема малко време, но пак е бързо. Само за ако имате няколко героя, може да ги оставите там като за последен гринд за маунт. И да ги оставите там. Ако искате, може и да направите зуборуба преди това. Но аз направо към Stormwind-а отивам. Ето тук трябва да стигнем. Сега трябва да се пазим от летящите гардове. Ето тук трябва да минем така лекинко. Без да ни фанат гардовете. И отиваме ето тук. Чакаме, ето това е май корабчето. Трябва да гледа. Ето на тази страна корабчето 100% трябва да е на тази, да е на тази страна, но тук има са ето такива гардове. Може да ги пребияте докато тръгне корабчето. Най-голема загуба. Но трябва да дите кап малко по-назад. Ние отиваме в Болрас. Супер късмета извадих тук. Не чеках. По принцип, но трябва да изчакате докато се върне за втори път. Но то става супер лесно. Ето ни, пътуваме вече.
Може и тука горе да се качите, няма проблеми. То може би тама няма да ви закачат гардовете, не още по-лесно. Ето тук където ми е мишката. Сега трябва да изчакаме и сме готови. Това като принцип трябва да изпълните квестове и тем подобни работи. Добре, тук нещо умрях, нещо не ми хареса. Може да ви се случи и на вас така, няма да се притеснявате. Да не се притеснявате. После трелогвате и сте вие, пичове. По принцип ето тук е по-оферта, защото аз там може би се бех прецакал. Ето така, ако може да кацнете тук, вие най-оферта. Няма ви закачат и нищо. От тук сега продължаваме надолу. През гръчето само да минеме. Да ни не панат гарчетата, чашчите. И сме ние, пичове. Ето тук трябва да стигнеме. И го правиме. Взимаме ето това. Всека седмица може да се вриди този маунт. Няма проблеми. Ако имате алиански герои, но препоръчително да са 70 левел. По-малък левел не е хубаво да се гринди и мисля, че не може. Може би за буст, но ако го правите нормал, не ви пуска малта. Само на митик мисля, че пуска малта. Не е най-оферта. И отнема супер бързо. Показвам ви как става. Ако сте хорда, супер лесно става, няма проблеми. И без да изпълнявате поредицата на корабчето. Супер хубаво. Ето влизам сега. Забравих само да ви кажа, ако Dungeon Difficult трябва да го направите на митика. И само това е. Сега ще ви покажа най-прекия път да минете. До тех, без да бияте мобчета. Само ето тези мобчета може би трябва да прибияте. Но аз повечето пъти минавам ето така и не трябва да ги бия. Но ако ви атакуват, супер лесно се бия. Ето тук ловите сега надясно. И тук задължително трябва да минете през ето това, защото ви бъвка напред, ви бута напред. И е супер лесно. И от тук е така, ловите напред и отивате към последния бос. Само ето тези двамата трябва да прибияте. Няма как да не ги прибияте. Това е. Ако сте вориор може да минете тук, иначе изпускате патрула, минавате ето така. И убивате този капитан Кук. Супер лесно и бързо. Но като чакате Soul Chapter-то, дано ми се падне маунта, нямам късмет. До другата седмица пичава, до другия клип. Насичаме гледахте, но ви е било интересно и полезно.